Здравей! Сега ще ти кажа защо избрах OfferLab. Едно от най-големите предимства на OfferLab е, че не разчиташ на един продукт. Имаш достъп до десетки оферти в различни ниши. Дигитални продукти, обучения, услуги, също така и физически продукти. И понякога някои оферти правят доста по-голямо впечатление от останалите. Като ето тази оферта тук за $97. Нека да я разгледаме. При нея получаваме 70% комисионна. Нека да извадим калкулатора. И смятаме. 97 по 0,7 и се получава $67,90 получаваме от тази оферта само при една единствена продажба. Но тъй като ние мислим да я продадем поне 15 пъти този месец, нека да я сметнем по 15. И това прави $1000 на месец. А сега, я да го сметнем за една година. И се получава над $12,000 за една година само от един единствен продукт. Искам сега да видите в OfferLab продуктите, там не е един, там има много. И това е разликата. Ако се чудиш откъде да започнеш и как да си подредиш всичко правилно, направих подробно видео обучение за OfferLab. Настройки, фония стъпка по стъпка, продукти, ресурси, всичко на едно място, за да можеш да продаваш още утре. Линкът е долу, а с калкулатора няма нужда да те запознавам.